Това е проект на клуб Мисия професия с ученици от 6 и 7 клас. Видеото е създадено с изкуствен интелект. Не пропускайте да видите какво може да създаде следващото поколение. Готвачът започва работа рано сутрин, много преди първия учебен звънец. Денят стартира още в 5 часа сутринта, време в което повечето ученици още спят, а кухнята вече оживява. В 6 часа започва смяната и работата не спира до 16 след обед. Всеки ден тук се приготвят 2 вида супи и разнообразни основни ястия, ароматни тестени закуски и вкусни десерти. На трапезата често присъстват и по-леки предложения – плодове и кисело мляко, за да получат учениците балансирана и питателна храна. Малките ученици се хранят организирано по класове. Редът им дава спокойствие и сигурност. По-големите имат свободата сами да изберат кога и какво да си вземат, учейки се на самостоятелност и отговорност. Училищният стол е широк и светъл, украсен с цветя и детски картини. Той не е просто място за хранене, той е пространство за срещи, разговори и кратка почивка. Готвачите споделят, че ръцете им често са мокри, а краката – уморени. Но усмивките никога не липсват. С любезност и грижа те посрещат всяко дете, защото знаят колко важна е тяхната мисия – да нахранят повече от 1000 души всеки ден. Да бъдеш готвач в училищен стол означава труд, отдаденост и голямо сърце. Това е професия, която превръща храната в грижа. Помнете, ако видите готвач да се усмихва, значи десертът е готов. До нови срещи!